Силвестър Гарденцио Сталон е американски актьор, сценарист и филмов режисьор. Той е роден на 6 юли 1946 г. в Ню Йорк. В кариерата си като актьор до момента той е участвал в повече от 80 филма. Здравейте, приятели! Аз съм Жан, а вие сте с моята поредица в канала Топ 10 филми на известни актьори. Вие сте тези, които решават за кой актьор да направя видео, затова днес ще ви представя Топ 10 филми с Силвестър Сталон. Но преди да започнем, нека ви попитам, кой да бъде следващият актьор, за когото да направя видео? Арнолд Шварценегер, Вин Дизел, Брус Уилис или Мел Гибсън? Напишете ми долу в коментарите. А сега се настанете удобно, защото започва класацията. Пожелавам ви приятно гледане. Номер 10. Невъзможно бягство. 2013 година. Във филма Невъзможно бягство Силвестър Сталон е в образа на несправедливо обвинение в извършването на тежко престъпление специалист по дизайн на затвори Реймънд Бреслин, който е затворен в едно от съоръженията, разработени лично от него. Филмът има продължение от още 2 части. Номер 9. Куршум в главата. 2012 година. Наемният убиец Джими Бобо по стечение на обстоятелствата трябва да обедини сили с нюйоркски полицаи. Целта на намиращите се от двете страни на закона мъже е да разкрият двете жестоки убийства на своите партньори. Изненадващо и за двамата обаче, разследването им ги отвежда от опасните улици на Ню Орлеанс до коридорите на висшата власт във Вашингтон. Номер 8. Копланд. 1997 година. В Ню Йорк престъпления се извършват на всеки 8 секунди. Но точно до Ню Йорк се намира спокойното градче Гарисън. Там някои нюйоркски ченгета се прибират вечер, за да отдъхнат от шума на големият мегаполис. Това е място, в което местният шериф има значка, но не и власт. Място, което всъщност се управлява от ченгетата на съседният голям град. Шерифът на Гарисън, Фреди Хефлин, винаги е мечтал да стане един от тях. Номер 7. Дневна светлина. 1996 година. Силвестър Сталон се надпреварва с времето, за да изведе група хора, заседнали на път за работа в срутил се тунел на 30 метра под река Хъдсън. Когато експлозия изолира тунел за свръзка, оцелелите са подложени на отровни пари, огън и предстоящо срутване на тунела. Единствената им надежда е в ръцете на Кит Латура, бивш шеф на спешна медицинска помощ, преследван от трагичното си минало. Докато стените поддават навътре към тунела и той се пълни с вода, Латура рискува собствения си живот, за да спаси другите и да попречи на бедствието да се превърне в още по-голяма катастрофа. Номер 6. Разрушителят. 1993 година. В мирния свят от 21 век престъпник избяга от своя затвор, където е лежал замразен. Полицаят арестувал го някога, също е размразен, за да го залови. Номер 5. Танго и Кеш. 1989 година. Коравият и умен Рей Танго и Гейб Кеш са полицаи от ЛА, които непрекъснато се съперничат. Но те имат и нещо общо. Всеки от тях се мисли за най-добрият. И всеки има репутация и бойните умения да го докаже. Съберете ги заедно в един екип и те ще бъдат като бензина и водата, но ако ги обвините в престъпление, ще станат като кибрид и керосин. Номер 4. Специалистът. 1994 година. Рей Кюик е пенсионирал се вече наемник специалист по експлозивите. Той е нает от красива и мистериозна млада жена Мей Мънро, за да убие виновниците за смъртта на родителите й, когато тя е била малка. Мишените са босът на подземния свят в Майами, Джо Леон, неговият син Томас и двамата им телохранители. Номер 3.
На върха. 1987 година. Разделен от сина си и жена си отдавна заради кома му, Линкън Хоук е шофьор на камион, превозващ товари от град в град. Опитвайки се да се сближи с сина си, той отива да го вземе от военната академия и закара вкъщи. Но какво ще се случи по пътя, гледайте филма и ще разберете. Номер 2. Рамбо. Първа кръв. 1982 година. Филмът поставя началото на поредицата Рамбо. Рамбо и Делмар Бери са единствените оцелели от спецотряда за водене на бой в гористи местности след жестоката война във Виетнам. Но за Джон войната започва отново, след като отива да потърси приятеля си и разбира, че виетнамската джунгла го е пощадила, но ракът не. По пътя се натъква на местния шериф, който вижда в него скитник, потенциален нарушител на закона. Филмът има продължение от още 4 части, като последната е заснета в България. Номер 1. Роки. 1976 година. Роки се бие за любов, слава и чест, но животът му е в задънена улица. Но когато съдбата го изправя срещу световния шампион в тежка категория, Роки осъзнава, че има само един шанс, една възможност да спечели мача и да промени живота си. Филмът има продължение от още 5 части. Това бяха филмите от днешната класация, скъпи приятели, и се надявам видеото да ви е харесало. Създаването на тези видеа отнема доста труд и време, затова ако цените съдържанието, можете да ударите по едно рамо, като харесате, коментирате, споделите с приятели в социалните мрежи или просто като се абонирате за каналът ми с камбанка, за което ви благодаря. Ако ви се гледа още някое видео от тази поредица, може да цъкнете на някой от ето тези видеа. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Пожелавам ви да имате една страхотна вечер. До скоро!